Знака! Здравейте, потребители от VBOX 7, аз съм Знака и това е втори епизод от четвърти сезон на Майнкрафт Айрони. Да, звуча много иронично, за което не знам каква е причината. И да, пак ви казвам, с нов микрофон съм, тъй че ако има някакви проблеми, съжалявам. Май се оказа малко бъга в микрофона, ама нищо. Надявам се гласа ми да се чува долу-горе. Казвам долу-горе, както преди, защото по разговорите ми в Skype хората казват, че не се чувам като преди. Да. И сега като за начало мисля да заспя, защото само да сложа и тия буквици тук. Да се кача и ще отида да ще довършвам моя склад, дед го почнах ли, не знам. Бе, ще видя, спокойно. Аз дърво нямам. Не, аз го ставих там, вярно. Да, след много големи настройки, защото когато си купих микрофона и първоначално като го включих в компютъра, звука беше просто ужасен. Просто не мисля, че може да се представите как ми звучеше гласа. То дори и сега не знам дали се чува долу-горе добре, обаче... Не, моето момче, не. Ако ще гърмише е такава водата. Да, че къде отиде, бе? Шито е, мразя крипърите, бе. Ей го къде е забил и седи. Ей тук детето. Шит, ела насам първо, бе, и тогава гърми, бе. Мага, аз нали си инчентах меча. Това дето като ги удраш и излизат нещо като балончета от него. Звездички, нещо такова. Да, ето ги. Аз се надявам поне за клиповете да ми се чува добре гласа. И затова ще ви помоля, ако в момента гледате клипа и сте стигнали до тук, до тази част, която казвам аз това нещо, което вие в момента слушате, искам да ми кажете дали се чувам добре. В смисъл, да не се чувам някакво прецакано. Самия ми глас, как се чува? Пак ли си като преди, чувате ли някакво бръмчение, защото в Skype ми казват, омага, че чуват някакво като вибриране от гласа ми. И това е много гадно. И да, затова искам да ми кажете дали се чувам добре, дали начина по който чувате вие гласа ми е приемлив. И така. И сега е тук. Трябва да се сложи и така, ама не може. Не може всъщност. Чакайте сега, че моите сметки, където ги правя, не знам всъщност как ще ги направя. Да. Ето готово. Просто не знаете как се умолявам от гласа ми да не излизат трептения и други простотини, защото си купих абсолютно същите слушалки, в смисъл като модел, още като едно към едно са, от един и същ производител, и сега много ще ми стане гадно, ако се окаже, че не бачкат като хората. Затова ви кажете.
Чакай се. Да, значи така пак ще има. И тук вече. И така. А пак вече, ако не се чувам хубаво, ще го мисля. Не ми се вярва да си купя веднага нови слушалки, защото все пак днеска купех тя и сега ако са бъгнати някакви... Къде ми е лопатата? Ете. Ама гаре, бе! Готово. Долу горе изглежда яко. Получава се нещо. Така и така. Много хубаво, обаче на мене ми свършва това. Материалите ще трябва да се прави. Така, 4 стълби да имам. Малко луден слабо. Още малко такова ще направя. Стълби. Аре, готово. И пак ви казвам, ако чуете гласа ми тихо, селете се звука на максимум, защото в момента съм си настроил микрофона да не издава странични звуци, а пък вече това дали се чувам слабо или силно, мисля, че може да се го коригирате и сами, като гледате клипа. Омага. Омага, на къде гледам? Няма да ми стигнат. Значи защо? Сега вече трябва да ми стигнат. Супер. Не, това не трябва да е тук. Сега. От тази страна. Определено има нужда. Така. Омага, усещам как скоро ще падна и... Ще бъде епично, но... Това е друг въпрос. Не можах да го нацеля. Ето. Това ще е като малко прозорче. Да, тук сега ще отида до къщата да си взема стъклените работи. Защото ще ми трябват. И пак казвам, ако чуете някакво бръмчение, нещо такова, извинявам се, обаче просто е.
И пак ви помоля, кажете добре ли се чувам, зле ли се чувам. Защото е наистина важно в случая. Защото ако микрофона ми прецака, пак ще трябва да се взимам някакъв. What the fuck? Този крипър откъде излезе, бе? What the fuck? Омага. Ела тука. Лайненце грозно. Ето откъде е излезнал. Аз те убих ти тогава съсите да се скаш. Това между другото е много гадно направено. Защо когато тръгнеш нещо да трепеш и като го убиш, смисъл от монстърите, и почва да съска, бахте. Да, това нямаше смисъл да го слагам тук. Нямаше смисъл просто. И това е така го прави. Ето. Нищо не може да дойде от тук. Или да падне. Ще имам нощно прозорче. Поглед към света. Обаче иска осветяване тук. И тук. Два торча. Практично. И става тъмно. Последни добавки. Аз дори сега като... Така. Омага, бе. Да, само ще направя по-дълго. Супер. Ставам аз така. Омага. Ставам дървените работи. Изяждам един хляб. И една дня. И пак ви покажам какво направих тази вечер. Ето, готино. Мен ма кефи лично. Да. Това ще е за този епизод. Съжалявам, че е за толкова кратки епизодите, но просто имам много работа за конвертиране. Пък и си имам и лични проблеми. И да, това е. Чао! Now get the fuck up.